Караш много десно, лево. Техни 500 оборота. 90 км на 3500 оборота. Литра. Пак си вдесно, влево много. Не, добре съм. Държи апарата, ще взема да го фърла. Чакай, то ли му интересно тия? Не, какво ще му е интересно на Тони, бе? Стига само глупости, бе. Ленле, Господи, помилуй. Его е поди си път, какво искаш? Искам. Бе, това ще като човек на 63 години, бе. Ти се държиш като поведен. Кой ще време? Какво само ме притесняваш ти, бе? Притеснявам те. Какво ти пречи? Тръгва, снимай, като искаш да снимаш толкова.